Всички се бояхме, че ще се издаде шум и ще се срути лавината. Но той се страхуваше най-много. Спряхме един до друг. Почти всяка нощ се събуждаше ужасен. Капчици пот се стичаха по лицето му. Ние, колкото и да сме внимателни, може някой друг да сгреши. В един миг няма да ни има. Един вик ни няма. Нищо не можем да направим. Най-страшно е да нямаш изход. Страхуваше се. И живота ми протичаше с оплаката, че ще падне лавина. Страхът прекъсва човека. Гризе го. Страхът е червия на човека. Сега ще изляза навън и ще се провикна. Не мога да се спра. Полуган, нали ще се срути лавината и всички ще измрат? Нали се страхуваш от лавина? Или вече не се страхуваш? Страхът не помага на живота. Омръзна ми да се страхува. Вместо да живееш постоянно страх, не е ли по-добре веднъж да умреш и да престанеш да се страхуваш? Искам да викам. Наистина искам да викам. Добре! Викай тогава! Тъпо и нас ще спасиш по този начин от страховете ни. Викай! Но после се оплаши. Ами ако вземе това на сироги и наистина започне да вика,